Какво е красотата ли? Аз съм София Борисова и като дизайнер зная колко важни са детайлите. Една рокля трябва да бъде безупречно до последния детайл. От изработката до плътта всичко трябва да бъде по конец, защото с една красива рокля всички погледи ще бъдат в теб. Но под красивата рокля си самата ти, своята кожа, по конец. А за перфектното самочувствие и визия са лифтинг конци Намика в дерматологична клиника Доктор Ванеска. Лифтинг конците Намика в дерматологична клиника Доктор Ванеска съдържат 25 пъти повече хиалуронова киселина в сравнение с всички останали лифтинг конци. С тях се постига не просто лифтинг, а най-мощния лифтинг на лицето, като ефектът е до цели 2 години. Красотата е постижима с най-качествените конци за безупречен външен вид на нашата кожа. Защото жените заслужаваме да сме красиви. За гладко самочувствие процедура за лице с иновативни лифтинг конци Намика в дерматологична клиника Доктор Ванеска. Красота по конец.